Здравейте, приятели, аз съм Сем, това е Звате и днес хайде да видим какво ти не се падне. На мен е... Какво е това? Титиловка. На мен зрънч. Отварям. Обаче си скри, трябва да похапна малко. Yes. Червила е. Ето. А на мен сега каква титиловка ми се падне? Хубаво е червилото, май. Как се казваше този филм? Я. Е с... Това. Бен 10. Това е неотразно червило и ми хареса. И блести.